Здравейте! Аз съм доктор Благородна Макева, а това е Вие питате, аз отговарям. Днешния епизод в моя YouTube канал съм решила да посветя на темата защо е важно в случаите на домашно насилие да се обръщаме към органите на прокуратурата. Ще изясня този въпрос през призмата наказателен процес, но не само. От миналата година, с последните изменения, които бяха направени в Закон за защита от домашното насилие, по-скоро от предпоследните, но които влезнаха в сила малко по-късно, прокурора има сериозна функция и правомощие, различно от преди, и по гражданския инструмент за защита на правата на пострадали от домашно насилие, Закон за защита от домашното насилие. Прокурорите в работата си по случай на домашно насилие се ръководят от утвърдени със заповед на главния прокурор, издадена през 2018 година, указания за организацията на работата на прокуратурата в Република България по преписки и досъдебни производства, които са образувани по жалби за домашно насилие, или пък за заплаха с убийство или нарушения на заповеди за защита. Както казах, утвърдени са с заповед на главния прокурор през 2018 година. Според мен следва да бъдат актуализирани и през 2019 е следвало още с промените в наказателния кодекс да бъдат актуализирани, предвид, че в наказателния кодекс тогава бяха включени като нови по-тежко наказуеми състави някои престъпления, извършени в условия на домашно насилие. Сега с премахването на системността като дефиниция, което настъпи миналата година, също се налага промяна и изменение на тези указания. Но аз искам да поговоря защо има смисъл от подаването на жалби и молби до органите на прокуратурата, защото може да се отправят такива първо с искане от страна на пострадалото лице за лично извършване от страна на прокурора на проверка или пък възлагането на проверка, извън процесуална проверка, която не е част от наказателния процес. Разпорежда се от прокурора в изпълнение на основание на неговите правомощия, предвидени в разпоредбата на член 145 от Закона за съдебната власт, но пък не само това, с своите сигнали или молби може съответно да сигнализирате съответно прокурора, тогава когато имате случай, в който не се изпълнява вече издадена заповед за защита, или пък когато имате хипотезата на пострадало лице, което не може да се защити поради своето безпомощно състояние или пък поради зависимостта си от извършителя. В тези случаи прокурора има правомощието тогава, когато му са известни тези факти, самият той да отправи до съответния компетентен районен съд молба за налагане на мерки за защита по Закона за защита от домашното насилие. Освен това, ако отправите своята молба до съответната прокуратура и в нея изложите данни за претърпяно домашно насилие, прокурорът е този, който първо може да възложи извършването на една проверка задълбочена на полицейските органи, които да съберат данни, ако има такива, за престъпления от общ характер или пък от частен характер, и да извършат тази проверка в срок, който се определя от самия прокурор. Законовия срок е ограничен, но има възможности за удължаването му в определени хипотези. И полицейските органи, на които е възложена тази проверка, ще са задължени в този срок да представят справка от извършената проверка на прокурора и респективно заключения дали и какво престъпление е на лице, ако има. Разбира се, при поискване от негова страна могат да бъдат предоставени различни материали от различни институции, организации и лица. Важно обаче е какво да знаете.
Самия акт на домашно насилие ще бъде престъпление само тогава, когато покрива както от обективна, така и от субективна страна някой конкретен престъпен състав, т.е. норма, разписана в Наказателния кодекс. Например, такива могат да бъдат убийството, блудството, изнасилването, заканата с престъпление срещу ваш или ваши близки, имота ви, ваше имущество. Престъпното следене, което е състав, който беше включен в нашия наказателен кодекс през 2019 година, или пък на изпълнението, което вече споменах, на заповедта за защита. Всички тези актове са състави на престъпление по наказателния кодекс. Актовете обаче на домашно насилие не се съдържат като един самостоятелен състав, т.е. да си има престъпление, което да се нарича домашно насилие. Неговите форми са обхванати в различни текстове на материално-правната норма. Съответно, когато говорим за телесни повреди, това си е физическо насилие, изнасилването, вече го споменах, но може да има и определени форми, които да са частично покрити от наказателния кодекс, а не напълно. Но всички те не са самостоятелен текст, който се нарича домашно насилие. Т.е. няма престъпление, което да се нарича домашно насилие. Има по-тежко наказуеми престъпления, защото са престъпления, извършени в условия на домашно насилие. Респективно, те не са, както казах, самостоятелен състав, а са такъв в рамките на семейен, домашен контекст, но са си престъпления от общ характер. Това квалифициращо обстоятелство, за което казах, да е извършено в условия на домашно насилие, предходната година също претърпя промяна. Беше премахнато изискването за системност, което преди това имаше в разпоредбата на член 93, точка 31 от Наказателния кодекс. Нещо, за което бяха призовавали многократно, както омбудсмана на страната, така и експерти и практици като мен. Аз лично го направих в свое писмено становище до Комисията по правни въпроси, тогава когато законите, които бяха приети за изменение и допълнение на Закон за защита от домашното насилие миналата година юли, беше възможно да се дадат такива становища на експерти към Комисията по правни въпроси. Там аз отправих и свои предложения, делеге ференда, които са свързани не само и единствено с Закон за защита от домашно насилие, а въобще с повишаването на правните възможности за защита чрез промяна на други нормативни актове, различни от Закона за защита от домашното насилие. Това квалифициращо обстоятелство, за което споменах, е налично в конкретни престъпни състави. Такива са убийството, както може да предположите, разбира се, телесната повреда. Това са всъщност най-често срещаните престъпления, извършени в условия на домашно насилие, телесните повреди, тъй като структурен дял от регистрираните престъпления, извършени в условия на домашно насилие, по статистиката, която аз следя на Министерството на вътрешните работи за регистрираните престъпления и водените досъдебни производства за престъпления, извършени в условия на домашно насилие, са с най-голям дял сред всичките тези престъпни състави. Освен телесната повреда, такъв квалифициращ състав има при отвличането и при незаконното лишаване от свобода и принудата. Към тях отделно можем да добавим и заканата с престъпление и престъпното следене, които вече споменах. Какво е следене? Да разясня съвсем накратко. Следене по смисъла на Наказателния кодекс е всяко едно поведение, което е с заплашителен характер срещу конкретно лице и което може да се изразява както в преследване на това лице, но и в показване на това лице, на другото лице, т.е. на пострадалото лице, че е наблюдавано. Следене по смисъл на Наказателния кодекс ще бъде на лице и тогава, когато се навлиза в нежелана комуникация, като в случаите на системно следене,
което е извършено в условия на домашно насилие, законодателя от своя страна е предвидил и по-тежко наказуем състав в сравнение с случаите, в които не се касае за привръзка законова между извършителя и пострадалото лице, такава каквато е дадена в разпоредбата на член 93, отново повтарям, точка 31 от Наказателния кодекс. Важно е да отбележим, че лицата, които имат право на защита по Закон за защита от домашно насилие и лицата, които имат право да получат качеството пострадал и да получат защита наказателно-правна от тези деяния по смисъла на НК, са различна категория и не се припокриват напълно, като в едни случаи Закон за защита от домашно насилие предоставя по-висока защита, по-широк е кръга, които могат да потърсят лица защита, а в други случаи част от лицата, които са включени в тази защита, пък не получават такава обратно. В НК има такива, които не са включени в ЗЗДН. Това, което трябва да обърнем внимание, че с тези промени от 2019 имаше една стъпка към служебното начало по отношение преследването на средните телесни повреди, които са нанесени на роднини и съпрузи. И те останаха последния начин, когато е подадена молба и вече тъжба, говориме, но когато говорим за тъжба, говори Наказателния кодекс, но когато е подадена тъжба на пострадалия, в тези хипотези, когато бъде оттеглена, тя не може да се прекрати по негово искане, т.е. производството ще продължи. Това, което искам да обърна внимание, че началото на наказателното производство зависи от волята по принцип на пострадалото лице, когато говорим за престъпление от частен характер, като прокурора няма право да образува наказателни производства във всеки един случай по собствена инициатива. Защо обаче е важна ролята на прокурора? По два важни аргумента имам в тази насока. Първо, защото с измененията, които са в сила от 1 януари тази година, т.е. 2024, производство за издаване на заповед за защита може да бъде образувано и по искане на прокурора. Това правомощие може да бъде упражнено тогава, когато самото пострадало лице има данни, че не може да се защити поради своето безпомощно състояние или пък поради зависимостта си от извършителя, каквито в повечето случаи са хипотезите на живеещите в семейна насилствена среда. Второто като основание защо е важно е защото има изключителни правомощия, които са почти идентични, бих казала, с това правомощие, което е разписано в Закон за защита от домашно насилие. И то е първо едното да встъпи в производството по дела за престъпления, които се преследват по тъжба на пострадалия във всяко едно положение на делото в дадени хипотези. И другото важно правомощие е, както казах, почти идентично с това по Закон за защита от домашно насилие, да образува служебно наказателно производство за престъпления, които се преследват по тъжба на пострадалия, ако не е изтекал законоустановения преклузивен срок от 6 месеца от съответно узнаване за извършване на престъплението от самия пострадал. Когато не са на лице, разбира се, някои от пречките, които са разписани за образуване на наказателно производство. Те са много и различни, преценяват се във всеки един конкретен случай, но това правомощие е важно да отбележим. Отново се упражнява от прокурора, когато пострадалото лице не може да защити своите права и законни интереси, отново поради безпомощно състояние, така както и по ЗЗДН, респективно другата хипотеза, която е възможна, е тогава, когато пострадалото лице се намира в зависимост от извършителя на престъплението. Затова и е важно да кажем, ето ви два много сериозни аргумента да сигнализирате органите на прокуратурата. Когато прокурора образува служебно производство по Наказателния кодекс, говорим за престъпление, то ще се движи по общия ред и няма да може да се прекратява на основанията, които могат да бъдат прекратявани производствата, които се образуват по тъжба на пострадалия. На трето място, немаловажно е, отново ще повторя, правомощията му за образуване на наказателно производство, тогава, когато го сигнализирате за извършено нарушение
неизпълнение на заповед за защита, която вече е издадена. Много важно е да се сигнализират органите на прокуратурата, защото те са тези, които могат да образуват наказателно производство, и то наказателно производство от общ характер. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че с този кратък епизод успях да ви убедя, че органите на прокуратурата са важни в случаите на предоставяне на защита, както по наказателно-правен ред, така и по гражданско-правен ред от домашно насилие.